Святи Дух.
слава, слава, слава. Халелуя. Халелуя. Нека да издигнем ръце, Боже. Ние Те приветстваме тая вечер. Приеми нашата хвала, Боже. Приеми нашия поклон, нашата почит към Тебе, Боже. Защото няма друг освен Тебе. Ти си единствени, както на небето, така и на земята, в морето, под земята няма друг. И няма друго име, което е дадено под небето между човеците, чрез което трябва да се спасим. Само името Исус. И тази вечер ние издигаме това име. И това хваление в това име, Боже. И аз се моля, Господи, приеми поклонението и хвалението ни. Приеми, Господи, почита от сърцата ни, Боже. И аз се моля, благослови народа си тая вечер. Аз се моля, изпрати благословението и живота до века. Защото е писано, че е угодно пред Тебе, когато братя и сестри са в единомислие и единодушие. Писано е, че на това място Ти запядаш благословението и живота до века. И ето тая вечер ние сме тук да приемем от нетленното, от вечно живото семе на Божието Слово, чрез което се възродихме за жива надежда и което непременно ще даде плод във всяко едно сърце, в което е посято с любов. В името на Исус се помолихме. Сега се моля, Господи Боже, Твоята благодат да докосне всеки един от нас, да се излее изобилно на това място. И с властта, която си ни дал, връзваме всеки нечист дух, който е дошъл да смути това събрание. Разрушавам всеки план на Сатана срещу животите ни, срещу умовете ни, срещу здравето ни, срещу богослужението, срещу Словото, срещу проповедта. Разрушавам всеки дяволски план. И нека Твоята воля да се изпълни на това място, както на небето, така и между нас. В името на Исус. И всички казваме амин и амин. Слава на Бога. Алилуя. Алилуя. Може да вземете местата си. Бог да ни благослови. Аз вярвам, че Той вече го е направил. Така че, знаете ли, от нас зависи много дали ние ще бъдем благословени или не. Обикновено ние се молим Бог да ни благослови. Обаче всъщност по-важното е да се молим да ни помогне да приемем благословение. Защото, знаете ли, аз си спомням времето, когато бях сравнително нов във вярата, въпреки че аз съм роден и съм пораснал в християнски дом. От страната на баща ми съм трето поколение, от страната на майка ми четвърто поколение. Но това няма голямо значение. Всъщност не е без значение, но го казвам с цел на това, че макар че съм пораснал в християнски дом, с християнски ценности, аз не познавах Бога. И до тинейджър просто аз не познавах Бога. Ходих на богослужение с нашите, всяка една неделя, всяка сряда бях на молитвено събрание, всеки вторник и петък. Знаете ли, на времето имаше вторник, сряда, петък и в неделя 2 служби. Може да се изприщиш от всякъде, дори под мишниците. Просто ви казвам, ама ние днеска са назландисваме на 2 служби, викаме, много, ма на времето не беше така. Така че просто аз пораснах в атмосфера на молитва, в атмосфера на хваление, на проповядване, но не познавах Бога. Само че заблудата е в това, че съм си мислил, че го познавам. Просто аз имах за християнин, аз имах за вярващ човек, нали? И бях готов да споря с всеки един, който би твърдял противното. Обаче, Бог да благослови брат Енчо Тодоров, много от вас го знаят, автора и издателя на списание Братска любов. По това време той беше младежки ръководител в нашата църква, това е Пловдивската 50-на църква, и той водеше младежки събрания и имаше съживление. Това беше някъде 78 година, може би, 80-та там някъде. Имаше съживление и завършва богослужението и брат Енчо кани, заповядайте младежи, и хората събираха. Обаче аз гледах да се изсула така, нали, защото аз, деца казва, съм стара вярващ, нали? Нали, аз какво да правя там? Обаче съм благодарен много на Бога, че той ма фана един път. Таман се изнизвах през вратата. И той ма хвана и вика, ти къде отиваш? И аз съм викам, сега, молете се. Той вика, няма, молете се, идвай тук. И аз много се подразних, защото изведнъж станах център на внимание. Значи, вижте, хора, има някои хора, които мразят да бъдат център на внимание и го наричат това смирение. Не, това е гордост. Аз не знаех тогава, че е гордост.
Аз после го разбрах. Както и да е, той ме вкара там вътре в събранието и вика, ти новороден ли си? Аз му викам, бе, нали ме познаваш? Вика, не те питам дали те познавам, аз те питам, новороден ли си? Нямаше какво да кажа, защото нямах убеждение. Както и да е, коленичек ми, започнахме да се молим и Бог ме посети и всъщност през оная вечер Бог ме новороди. И това минаха много години. Обаче, даже двума са между 78 и 80 година, нали? Просто са двума. Но, както и да е, искам да кажа, че след като Бог ме новороди, минаха много години, аз не бях кръстен в Святия Дух. И може би между нас има тази вечер хора, които не са кръстени в Святия Дух. И молил съм се, други са се молили за мен, обаче не можех сякаш да го получа, т.е. не можех сякаш да приема Духа и затова се бях обесърчил, бях се отчаял и бях решил, че най-вероятно няма да го получа. И затова подпитвах, нали, лидерите, бе, може ли човек да се спаси, ако не е кръстен в Святия Дух? Нали? И те викат, да бе, може, и аз се успокоявах, нали? Обаче вътрешно исках да бъда кръстен, както и да е. Така ли, че Бог е видял моето желание и един ден един брат, аз му се оплаках, така той казва, ама това е много лесно, бе. Викам, да бе, много е лесно, за теб е лесно, му питаш ли му мене? И той ми положи ръка и се помоли кратичко с една простичка молитва и една радост дойде в сърцето ми и на същата вечер Бог ме изпълни. Когато количих пред леглото си, преди да лягам да спа, Святия Дух дойде върху мен със сила и от тогава насетне вече много години, нали, Святия Дух живее в моето сърце. Друг е въпросът, колко е свободен през цялото време, нали? Защото едно е той да дойде и живее като квартирант, другото е да го пуснеш, той да бъде стопанен. И затова Бог е дошъл и да ви кажа, макар че много от нас сме кръстени в Святия Дух, не във всички той е свободен, не във всички той е стопанен. В много от нас е квартирант. Дали сме му някакво място там и когато имаме нужда от него, го каним да дойде да ни помогне и след това вече, нали, викаме му там, почивай се, нали? Като имаме нужда, пак ще се обадим. Обаче той е дошъл, за да бъде Господ, той е дошъл, за да управлява живота. И аз не бях планирал да споделям това, може би някой има нужда да го чуе, но исках да кажа, че е важно да се научим да получаваме. Аз не знаех, че аз самия не знаех как да получавам. И в последствие трябва да ви кажа, че това нещо се отразяваше и относно финансите ми. Имахме много трудно време, дори вече като семейен. Имахме доста тежък период първите години, нали? Така на финансов недоимък. Трудно ни беше, нали? Дори по едно време бяхме на помощи до такава степен, нали? Защото нямахме средства. И децата малки, нуждата голяма, нали? Работната заплата по това време беше, аз започнах на 85 лева. И нали, после ме дигнаха на 100, 120, 125, това ми беше тавана. Така, говорим за едни години, които са доста години назад. Искам да ви кажа, че когато Бог ми отвори очите и започна да ми учи относно това как да получавам, всичко започна да се променя в живота ми. С приемането на Святия Дух, с получаването на Святия Дух, аз започнах да си уча как да получавам благословение от Бога и в крайна сметка Господ ми говори, че Той иска не просто да бъда благословен, обаче Той иска да ме направи канал за благословение. И вижте, това е благословението всъщност, което Господ даде на Авраам. Когато Господ го повика, вие знаете в Битие 12 глава, там е описана историята на призоваването на Авраам. И той го извика от Ур Халдейски и каза, излез от родината си, излез от труда си, от бащиния си дом, отиди в земята, която ще ти покажа, която дам на теб и на потом след тебе. И Бог го обеща, че ще го благослови. И той каза, ще те направя за благословение и в теб ще се благословят всичките земни племена. И вижте, много години по-късно Святия Дух чрез апостол Павел в Галатяни 3 глава, 14 стих казва същите думи и там се казва, че Аврамовото благословение казва, дойде върху нас, езичниците. Там пише да дойде върху нас, нали? Защото в 13 стих пък се казва, че Исус стана проклет за нас, защото е писано проклет, който виси на дърво, всеки, който виси на дърво, за да може Аврамовото благословение да дойде върху нас езичниците, така че да получим, казва, обещания дух чрез вяра, чрез Исуса Христа. И всъщност, ние днес сме получили, всички, които сме приели Исус, всички, които сме новородени, ние сме приели същото благословение. Аврамовото благословение. То почива върху нас. И една част от това благословение, освен ние да бъдем благословени във всяка сфера и област, е да послужим за благословение и в нас да се благословят всичките земни племена. Ето защо
Години по-късно потомците на Авраам, когато чрез Моисей Бог ги изведе от египетското робство и те отидаха в подножието на Синайската планина, Господ повика Моисей и каза: иди кажи на моя народ: вие помните какво сторих, или вие видяхте какво сторих на египтяните, а как вас носих на орлови крила и ви доведах при себе си. Така че от всичките племена на света да бъдете мой народ. И той казва да бъдете свято или царско свещенство, свят народ. Хора, които той е придобил. Просто това благословение Господ го изговори чрез Моисей за своя народ. Той каза: аз искам вие да бъдете свят народ. Искам да бъдете мой народ. Свещеници. Идеята на Бога беше всички околни племена и народи да разберат за Него чрез Неговия народ, Израел. Тъжното беше, че в крайна сметка израелтяните не направиха точно това, което се очакваше от тях. Обаче вижте, дойде Исус Христос, започна Новия завет. Ние сега сме в заветни взаимоотношения с Бога, както предишните бяха, само че те бяха чрез друг завет. Така наречения Стар завет. Ние сме в заветни взаимоотношения с Бога чрез Новия завет. Обаче ние виждаме същото нещо в Новия завет. В първото послание на апостол Петър, 2 глава, 9 стих, той казва: вие сте, казва, избран род. Същото нещо казва. Царско свещенство, свят народ. Люди, които Бог придоби. Казва, за да можете да разгласявате Неговите превъзходства и Неговата светлина, която изгрява в тъмнината. Перефразирам, не точно не го цитирам. Обаче да свидетелстваме за Неговата чудесна светлина. Значи, виждате ли, Бог очаква от нас същото нещо днес. Ние сме Негов народ. Амин? Малко по-немично беше амин, но все пак както и да, нали? Стоите пред Бога, не стоите само пред мен. Аз няма да ви отмятам. Няма да кажа. Някои около 15-20 души казаха амин. Другите не са казали, ще го имам в предвид. Не, брати и сестри. Просто виждате ли, когато ние кажем амин, това означава така да бъде. Съгласяваме се. Съгласяваме се. И ако Бог е казал нещо, нормално е да се съгласим с Него. Имаме право и да не се съгласим. Ние имаме свободна воля. Само че Той няма да загуби нищо. Ние сме тези, които губим. И ето защо, когато ние се съгласяваме с Божието Слово, Той има сила да променя. Много пъти ние си мислим, дали ще успея да го изпълня. Обаче за всичко имаме сила чрез Господ, който ни подкрепа. Така че Той вижда желанието ти. Той знае колко е нашата сила. 103-ти псалом казва, че Той никога не забравя, че ние сме пръст, нашия състав, нашето естество. Той не го забравя това нещо. И Той винаги е готов да ни благослови, винаги е готов да ни помогне. И тази вечер е на това място. И аз знам, че на това място е пълно с ангели. Вярвате ли го? Пълно е с ангели. Абсолютно. Те са тук, за да помогнат на светиите. Не са дошли на служба просто. Не са дошли, защото викате: ай, побърза, за къде сте събрани. Не, просто ангелите идват, за да служат на светиите. Така е записано в Евреи 1 глава. 14 стих. Библията ни казва, че те са служебни духове, които Бог изпраща да слугуват на тия, които ще наследят спасение. Ние сме хората, които ще наследим спасение. Ти можеш да кажеш: да, ние вече сме спасени. Чакай, не бързай. Да, ние сме приели спасение, за да се спасим и да бъдем спасени. Това е един процес, през който ние всички преминаваме, и трябва да ви кажа, че ние сме активно включени в този процес. Не е само Божа работа. Не е само Господи спасили, Господи спасили. Той каза: го направих. Така ли? Да, преди 2000 години. Аз изпратих своя син. Аз изпратих спасението на земята. Днес всеки един от вас има достъп до спасението. Всеки един, който повярва в него и го приеме, ще бъде спасен. Нали записано в Евангелието на Йоанна, 1 глава, 12 стих. Там се казва, че на уния, които го приеха, даде право да станат Божии чада. Сирич на тия, които вярват в Неговото име, които си родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Така че Той ни дава право. Какво? Да станем Божии чада. Така че, брати и сестри, ние приемаме Господ Исус Христос. Той идва в нашето сърце. Идва, за да живее там. Защото е писано, че ние с Господа ставаме едно, когато се единим с Него. И Той идва да живее своя живот. Вижте, Павел каза в Галатяни 2:20: се разпна си с Христос. И сега вече аз не живея, но Христос живее в мен. И живота, който сега живее в тялото, го живее го чрез вяра в Божия Син,
Който умря за мен, казва и възкръсна. Значи, виждате ли, Павел казва, аз вече не живея, но Христос живее вътре в мен. Всеки един от нас, който е приел Христос, трябва да знае, че той живее вътре в него. Той е дошъл, за да живее. Обаче, вижте, кой е той? Нашия Господ. Цар на царете и Господ на господарите ли? Да, може смело, като ви задам въпрос, да отговаряте, няма да се притеснявате. Нали? Просто рано е да заспиваме. Няма да се притеснява никой. Нали? Като ви попитам, кажи, да. Добре, ако той е цар на царете и Господ на господарите, защо? Какво е дошъл да прави у нас? Да управлява. Той не е дошъл да слугува. Той е дошъл да управлява, да царува. Да царува. И вижте, ако той ще царува, вие видяли ли сте някой цар да седи на някакъв стол? Някакво столче, трикрако му служили така до една масичка и той е седнал. Така не може да видите цар. Цар седи винаги на трон. Той винаги седи на престол. Той винаги седи на величествено място, от което той дава заповеди и всички, които отиват там, му се покланят. Съгласни ли сте? Добре, тогава Исус е дошъл вътре в нашето сърце. Какво да прави? Да царува. Как ще царува? Той трябва да седи на престол. Къде? Вътре в нашето сърце. Това е мястото, на което той трябва да седи като цар и като Господ. И тогава нашия дух, нашия новороден дух, който е негов свещеник, трябва какво да прави? Да принася жертви. Всеки един ден. И ето защо апостол Павел обяснява това нещо в Римляни 12 глава. Още от първи стих казва: и моля ви, братя, поради Божиите милости, представете телата си в жертва жива, свята и благогодна на Господа, като ваше служение. Някои преводи казват духовно, други казват разумно. И двата са правилни. И казва: не се съобразявайте с този век или с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Това, което е добро, благогодно, немо и съвършено. Значи, виждате ли? Той казва: братя, вие сте свещеници. Ето защо ви моля да пренесете, защото всеки един свещеник трябва да принася дарови жертви. И той казва: пренесете телата си в жертва жива, свята и благогодна на Господа, като ваше разумно или духовно служение. И тогава не се вече съобразявайте с този свят или с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Така че, виждате ли, брати и сестри, ние имаме отговорност. Господ новоражда нашия дух, Той идва вътре в нас, също както преди много години Бог изпрати Моисей да изведе своя народ Израел от египетското робство. Те не можеха да излезат сами. Те охаха и пъшкаха и Библията ни казва, че вика от тяхното робство влезна в ушите на Господа. И тогава той каза на Моисей: чух вика на моя народ. Иди сега да ги изведеш. Вие знаете, че той се опъваше в самото начало, не искаше. Значи Господ казва: иди. Той вика: аз не мога да говоря. Бог му вика: не съм ли направил аз устата? Какъв ти е проблем? Но на Моисей, че не му се ходи, той казва: не, Господи, прати чрез този, чрез който искаш да отидеш. Той вика: отивай. Аз съм тискоежичен, аз съм... Нали имаш брат Арон? Ето той излиза да посрещне в пустинята. Ти ще му бъдеш като Бог, той ще бъде като пророк. Той ще говори вместо теб. Отиди. И ние знаем историята. И виждате ли, Моисей беше също предобраз на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И както Моисей отиде да изведе израелтяните от египетското робство, така нашия Господ Исус Христос дойде от небето, за да ни изведе от робството на Сатана. И те трябваше да се съгласат, брата и сестри. Защото ако не бяха се съгласили, нямаше да могат да бъдат изведени. И по същия начин, ако ние не сме се били съгласили, ако ние не накараме някой човек, или по-точно, ако ние не му помогнем той да се съгласи, да приеме това спасение, той не може да бъде спасен. Никой човек не може да бъде спасен на сила. Бог трябва да получи неговото съгласие, и то доброволно съгласие. И виждате ли, ние имаме тази роля на посланници. Това го казва апостол Павел, воден от Святия Дух във 2 Коринтяни в 5 глава. Той казва: от Христова страна ние сме посланници на Бога. И той казва: молим ви, примерете се с Бога. Ето вижте, брати и сестри, това е нашата роля тук на тая земя. Ти си посланник, аз съм посланник. От Христова страна. И ние трябва да примирим хората с Бога. Ние трябва да им обясним и трябва да им покажем. Не само да им говорим, ние трябва да им покажем. И виждате ли, когато някой от вас иска да пътува в чужбина,
И там се изискват визи, най-напред отива в посолството. Ето дори днес, ако искате да идете до щатите, трябва да отидете в американското посолство. Обаче вижте, когато отидеш в посолството, това не е някаква обикновена... така, тук ги правят едни такива бараки с гобями, нали ги знаете? Една барачка така с две стайчки задушна, вътре няма климатик. Обаче ти отиваш едни километрични опашки и вътре ние балдисват и се чудят какво да правят, отворили прозорците, напуснали радио Веселина и хората минават и те им подписват. Такова нещо не можеш да видиш. Като отидеш в посолство, там виждаш охрана, там виждаш... личи си се, но в България има като че ли чужда територия. И тя е такава. И посланника се държи по определен начин, служителите вътре се държат. Разбирате ли, влизаш и ти виждаш, че това не е обикновено място. Всява респект, всява уважение. От тяхното съгласие или решение зависи дали ще пътуваш или не. По същия начин Библията ни казва, че ние сме посланници на небесната страна. Вижте, Америка си е една страна, като всички останали. Сега няма да коментираме колко е напред, колко е назад. Просто обаче тя е една страна. Ами небесната страна? Може ли да сравним ние? Някой вика, аз съм ходил в Щатите и право така, брато. И какво има в Щатите? Вика сега, айде, в Щатите си е голяма работа. А ти ходил ли си горе да видиш кое? Да си походил малко по златните улици? Хора, Библията ни казва, око не е видяло, око не е чуло, на човешко сърце не е дохождало. Това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат. Разбирате ли? Всичко това е за нас. Ще го пропуснем ли? Не искам да го пропусна, Господи, молите. Не стига си говори от тия работи. Какво Господи молите? Какво Господи молите? Ето, вземи го това нещо. Молите се, дай ми го. Вземи го, бе. Молите се, аз имам нужда от него. Бог не е направил небето за себе си. Той не е направил златните улици да ходи той по тях. Той няма нужда от тия неща. Не е направил обиталища, жилища, не е направил всички красоти, които са горе, заради него, просто за себе си така. Той го направи заради нас. И той иска да участваме там. И той каза, вижте, отидете там един ден. Ако още от тази земя, помните ли думите на апостол Павел в Филипяни, 3 глава 20. Той казва така, нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме Спасителя, Господа Исуса Христа, който казва, ще дойде и ще преобрази нашето унижено тяло и ще го направи съобразно с него. Държим се. Някои хора хората забравят, нали? Случва се. Значи тук бързо научаваме другите езици, небесния. Хора, разбирате ли за какво сме призвани? Трябва да се носим с достоинство. Трябва да се носим с достолепие. Не с гордост. Просто с достоинство. Ти си посланник на небето. Ето защо като се движиш... Знаете ли, колко от вас са чели апостол на вярата? Смитова Гързот. Чели ли се? Оле! От 600 човека, 6. Какво става тук? Мале. Да не сме объркали събранието. Що не четете такива книги или гледате интернет само? Хора, ще ви кажа нещо. Стига с тия проповеди по интернет. Стига, защото някои са нака наркомани. Аз ви казвам, направо нон-стоп проповеди. Стига, бе. Вземете някоя книга, обаче от автори, които наистина може да научат неща. Прочетете книгите на Кетрин Куман. Прочетете книжки, които са Смитъл Гързот. Прочетете книгите на Кенен Хеген. Прочетете някои от книгите на Робърт Сярдън, на Джон Бивер. Ние сме забрали да четем. Само пускаме и зяпаме. Това е положението. И мозъка ни почва да дава зето. Защото информация и не можем да се задълбочим. Просто трудно е да хванеш вниманието. Да може да вникне в писанието, да вникне в словото. Искаме всичко сдъвкано готово. Трябва да бъдем много сериозно внимание в това, което ви говоря. Връщам се на тая книжка. Един пример там. Защото Смитъл Гързот, той е бил водопроводчик и е повярвал на 50 годишна възраст. Така, вече на възраст е повярвал човек. И той е бил сравнително сиромах човек и той е казал на Господа, аз ще ти служа, защото Бог го е призвал.
Обаче той казал така, ако се налага да ти служа с скъсан панталон, няма да ти служи. Да знаеш, няма да ти служи. Разбира се, никой не се е наложил да бъде с късан панталон. И хора, които са ходили в тях и които са го познали, казва, той винаги ходиш облечен като един много богат адвокат. Как са били богати адвокати, не знам. По това време, сегашните адвокати не коментирам. Обаче аз ви говоря за тогавашните адвокати. Вика в къщи и в така, винаги е с костюма, с вратовръзката, с лачените обувки. Все едно, че отива някъде на пътешествие, той ще от тях. Станал сутринта от сън и казва, че винаги като става от сън, танцува 15 минути пред Господ. Как танцува, бе, брат? Пуска ли си музика? Не знам. Не съм бил там. Дали си пуска музика, не знам. Обаче, знаете ли, той го е правил пред Господа и той казва, много пъти не ми се прави, но аз го правя. Аз карам себе си. Аз научавам себе си. Хора, не можем да приучим себе си да правим правилните неща. А не да чакаме да ни дойде. Що не пееш, бе? Вика ми, не ми се пее да ти кажа нещо. Едно ми е отрепано такова, много ми е едно, направо спи ми се и мисля да легна. Така ли? Няма ли да останеш на службата? Ми вика и да остана да ти кажа, няма много да бъде ефективен, защото много ми е отрепано. И като ти легнеш, като си пуснеш нещо и се ококориш очите и 3 часа като съм мъмбъл. И в момента, като си пуснеш Библията, айде. Колко беше смешно, нали? Това нещо го правим всички, да знаете. Пастори, и ти ли? Чувал съм го от някои хора. Мисълта ми е, че човек трябва да се бори. Трябва да се научим да се борим, хора. Ако ни се борим, умираме. На времето имаше една стара 50-на песен, много хубава. Борба не престанне, то с наш живот. Срещу сатана, срещу плътта и срещу греха. Оплаши се. Остана. Падна ли? Това е моето вентилаторче. Хубаво е, но може би то не издържа. Много. Така че вижте, брата и сестри, трябва да се научим да получаваме. Защото ако ние не се научим да получаваме, защото получаването не е толкова просто. Получаването също не е толкова лесно. Понеже човек наистина трябва да отвори сърцето си. Вижте, Божиите неща не са като материалните неща. Божиите неща, първо, той не ги дава на сила, а той ги дава доброволно. И знаете ли, сърцата, които са отворени към Бога, сърцата, които са благодарни към Бога, те са тези, които могат да получат. Сърцата, които са готови винаги да дадат, защото, вижте, Бог, когато ти дава, той никога няма да ти даде само според нуждата, защото ние много пъти така се молим. Господи, дай ми според нуждичката. Молите се, Господи. И това не му харесва на Бог. Той не обича така да чудат килдем. Дай ми според нуждичката. Не, той иска да ти даде несравнимо повече, отколкото искаш или мислиш. Ама знаеш ли защо? Да даваш и ти. Просто да даваш и ти. Защото ако аз тази вечер имам нужда от изцеление, и аз съм тук и се моля, молите се, Господи, молите се, докосни ме, било чрез който решиш. Докосни ме, дори и лично аз нямам нищо против, изцели ме. О, Господи, молите се, изцели ме. Добре, ако Божията сила слети върху тебе и ти поусетиш тялото си изцелен, какво ще направиш? О, ми ще стана и ще фаня Господа, брат. Ще благодаря на Бога. Толкова много ще му бъда благодарен. И друго? Друго какво? Ще бъда редовен. И друго? Няма ли да послужиш за друго, за изцелението на някой друг? Няма ли да послужиш? О, готов съм да полагам. Не да полагаш ръце, бе. Айде сега с полагане на ръце, бе. Просто застъпвай и моли се. Нали? Когато има хора, които са в нужда, не бързи да си отиваш в хотела, защото трябва да се привлечеш дишна разходка, понеже не съм можел сега да хода, сега ще хода. Остани да се молиш до последно. И за най-последния човек. Защото Бог затова ти дава изцеление. За да станеш канал и за другите хора. Разбирате ли? Бог вижда сърцата ни, брата и сестри. И Той иска да ни направи като Него. Ето защо един ден Той ще каже на някои хора, не ви познавам, а на други ще каже, влез в радостта на Господара си. Защо? Защото казва, бях гладен и ме нахранихте. Бях жаден и ме напоихте. Казва, бях без дрехи и ви ме облякахте. Гол бях в тъмници, ме споходихте, в болници ме посетихте. И те казват, ма кога, Господи? Той вика, това сте го направили на един от тия най-малките мои. На мен сте го направили. Амин.
Така че вижте, брати и сестри, много важно е това нещо. Да идваме, а затова ви пита, готови ли сме? Вижте, ние трябва да дойдем подготвени. Подготвени да бъдем канали. Подготвени да бъдем инструменти в Божията ръка. Естествено, че за да протече през тебе, то ще мине през теб. Няма начин. Когато ти искаш да видиш твоите брати и сестри благословени, твоите брати и сестри изцелени, това знаеш какво означава? Че благословени и изцелени ще мине през тебе. Ти ще станеш канал за благословени и за изцелени. Обаче, ако си дошъл, дано Господ ме докосне, дано само мен така, дано пастора, като мина, ще го фана така, да ме докосне. Вижте, брати и сестри, това не е лошо, че ти искаш изцеление, обаче ни огажда напълно в сърцето на Бога. Защото ако Господ просто търси някой, за да го изцели, има ли нужда да идваш тук? Моите изцели вас? Моите изцели където и да си. Защо трябва да идваш тук да те изцелява? Значи има още нещо. Въпросът не е само да го помолиш. Въпросът е да кажеш, Господи, аз съм готов. Колко години Анна се е молила за дете и нямаше дете? Ние не знаем. Казва се, че нейната съперница Фенина имала деца и тя е дразнала всяка година. И Анна се молише и се молише и се молише. И един от поредните пъти, когато отидаха на годишната жертва, тогава мъже и Елкана забеляза и тя каза, Анна, защо си притеснена? Защо си огорчена? Той знаеше, че тя тъжи, че няма дете. Тя казва, не съм ли тя с по-желателно 7 сина? Милия, нали? Той. Аз вика, не съм ти желателна. Обаче тя нищо не отговори. Не каза, да, скъпи, обаче сели си там сега. Не, тя отиде при Или и тя започна да се моли. И вижте, брата и сестри, интересно е молитвата на Анна. Тя се молише, Библията ни казва, че го правеше в сърцето си, но устните й мърдаха. Или беше възрастен човек, не можеше много хубаво да вижда, обаче я фокусира и му се стори, че е пияна. И той каза, остави се от това твое вино, спри да си пияна. Тя каза, не, господари мой. Слугинята ти вика, не е пияна, а просто съм приогорчена в сърце. И аз се моля на Всевишния Бог. И тогава той каза, нека Господ да ти отговори, нали? Той е благослови. Сега, брата и сестри, защо този път Господ ти отговори? Знаете ли защо? Защото тя направи завет. Тя каза, ако ми дадеш мъжка рожба, ще я дам за тебе. Ще я дам на теб. Ако ми дадеш. И вижте, тя видя нуждата. Не е писано, обаче писано е и индиректно ние може да го разберем. Не е писано Анна видя нуждата, но е писано, че Иливите синове бяха нечестиви човеци. И че те правиха Божия народ да рита жертвата. Просто те не представяха Бога по начина, по който трябваше да бъде представен. Хората се съблазняваха. И тя каза, Господи, ако ми дадеш мъжка рожба, ще ти я дам. И Господ я послуша и даде. И виждате ли, брати и сестри, колко години се е молила, дай ми дете, защото нямам, виж, съперницата ми има, пък аз нямам, всички жени имат, пък аз нямам, моли се, Господи, моли се, дай ми дете. Обаче тя каза, ще го дам на тебе, виждам нуждата. Макар че много години съм нямала дете, ако ти ми дадеш, аз ще го дам на тебе, аз виждам, че има нужда. И Господ веднага отговори. Искам да ви кажа, че много пъти ние се молим на Господа да ни отговори на нашите нужни проблеми. Обаче, ако ние погледнем на нуждата на нацията, ако ние погледнем на нуждата на църквата, на обществото, на хората, които са около нас и кажем, Господи, аз се моля ти да ми отговориш, за да мога да бъда инструмент в твоята ръка. Аз искам да бъда максимално ефективен. Искам да дам молитва, да дам време, да дам послание, което ти ще ми дадеш. Просто искам да занеса тази блага вас, да занеса и царение, освобождение на тия хора. Господи, ако ти наистина ме благословиш, аз ще стана за благословение. Бъдете сигурни, че Господ ще го направи. Защото Господ е Бог на завет. Той обича завети. Обаче има и още нещо, което е много важно. В Еклесиаст, 5 глава, там се казва, ако направиш обрек на Господа, не се бави да го изпълниш. Защото Той не благоволява в тези, които се обричат, но не изпълняват. И не казва и пред Божия ангел, там пише пред служителя на Бога, че е било по небрежност. Защо казва Господ да се разгневи на гласа ти и да разруши делото на ръцете? Има хора, които в момент на еуфория изговарят думи. Господи, ще ти служа. Господи, покланям ти се. Господи, почитам те. Господи, ще направя каквото ми кажеш. Където ме изпратиш, ще отида. И след това те забравят обещанието. И си минава време
Ама Господ не е забравил. И по някой път започва да се случват негативни неща и ние се чудим, що бе, какво се е случило? Той е верен и правен, брати и сестри. Но казва, защо Господ да се разгневи на гласа ти и да разруши делото на ръцете ти. Така че, брати и сестри, нека да бъдем внимателни. Там се казва, нека да бъдат думите ти малко. И не прибързвай чрез устата си да вкараш град плътта си. Не бъди като безумните, които говорят много думи. Обаче казва, кажеш ли нещо, изпълнило. Ето защо, виждате ли, има много неща, от които ние трябва да се получим и трябва да се коригираме, защото колко думи сме изговорили, само всеки един от вас си знае, може би си ги забрал. Хубаво е периодично да се молите и да се молим, Господи, напомни ми думи, които съм изговорил, напомни ми обещания, които съм дал. Господи, напомни ми. И Господ е добър и ще ни напомни. Когато видиш, че имаш желание да го изпълниш, обаче ако видиш, че нямаш желание, защо да го казва? Още повече си трупаш грехове. Така че, виждате ли, брати и сестри, има неща в нашия живот, върху които ние не обръщаме много внимание, но те са изключително важни. Вчера един стих дойде към мене и той е много, според нас, уж познат стих. Всички го знаят, вярвам. Дори новите във вярата, всички го знаят. Във 2 Коринтияни 5:17. И там се казва, че затова, ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Нали? Ние го знаем този стих. Затова, ако някой е в Христос, той е ново създание. Ново създание ли си? Да. В Христос ли си? Да. И ние си мислим, че това е достатъчно, след като един път сме направили изповед. И след това се стремим да посещаваме богослужения, да участваме в живота на църквата. Аз съм новороден, аз съм ново създание. Обаче, вижте, Павел казва нещо интересно, пак в 2 Коринтияни 5 глава, от 11 стих казва, и като съзнаваме, що е страх от Господа, убеждаваме човеците на Бога сме познати. Той казва, че надявам се и на вашите съвести да сме познати. Не искам, казва, да се препоръчвам отново пред вас, нали? Не го казвам, за да се препоръчвам. Обаче ви давам повод, казва, за да има какво да отговорите на тези, които се хвалят това, което е на лице, а не това, което е на сърце. И тогава той казва, ако сме отишли до крайност, е било заради Господа, ако сега умерено мъдруваме заради вас. Защото Божията любов ме принуждава. Като разсъждаваме така, че един е умрял за всички, то те всички са умрели. И казва, и той е умрял за всички, за да ни живеят повече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял, е възкръснал. И затова казва, вече не познаваме никого по плът. Ако и да сме познали Христа по плът, вече така не го познаваме. И тогава казва, затова ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. И това ме заинтригува. Просто аз започнах да размишлявам върху това. Аз започнах да размишлявам. Той казва, аз съзнавам какво е страха от Бога. Ние съзнаваме ли какво е страха от Бога? И той казва, отишли сме до крайност заради Господа. Отишли сме до крайност заради Господа. Все повече и повече в тези последни дни ще чуваме, че крайността не е лошо, не е хубаво нещо, фундаментализма е опасно нещо. Обаче Бог е краен в любовта си. И Той очаква от нас да бъдем по същия начин. Да не бъдем блудкави, да не бъдем хлапки. Помните ли? Откровение 3 глава 14 стих, до ангела на Лаодикийската църква пиши. Виждате ли, Господ имаше послание към 6 други църкви, обаче към тая църква Той специално внимание обърна. Защо? Защото казва, аз знам делата ти, понеже казваш, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо. Но ти не знаеш, че ти си окаян, сляп и гол и нещастен. Затова съветвам те да купиш злато пречистено през огън, за да си обогатиш и бели дрехи, да се покрие срамотата на твоята голота и колури или очна маса, за да помажеш очите си и да виждат. Онези, които ги обичам, аз ги изобличавам. И вижте, той казва, че стои на вратата и хоп. Това е много страшно нещо, брати и сестри. Човек да бъде заблуден и да си мисли, че е добре. А всъщност да бъде много зле. И когато си мислих вчера върху този стих, ако някой е в Христос, какво значи да си в Христос? Ако някой е в Христос,
Когато взимаме водно кръщение, ни кръщават в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нали? В някои църкви кръщават в името на Исус. Само на едно място е употребено в името на Отца, Сина и Святия Дух, и това е в Матей 28 глава. Навсякъде другаде е името на Исус. Деяния на апостолите, ето кръщаваме в името на Исус. Обаче вижте, брати и сестри, и в името на Исус, и в името на Отца и Сина и Святия Дух, все едно. Някои църкви казват, не е верно. Как да не е верно като Исус? Къде е, бе? Нали в Отец и Отец е в Него? Нали Духа е в тях? Нали те са едно? Еми тогава що в името на Исус? Той е видим образ на Бога. Той е Неговия представител тук на тази земя тогава, преди 2000 години. Обаче вижте, да бъдеш кръстен в името на Исус не означава, че ти си в Христос. Това, което тук Павел ни казва, ако някой е в Христа, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Има нещо различно предвид, защото в 1 Коринтини, в първата глава, 30 стих, там се казва, а от Него, сиреч от Бог Отец, а от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за вас мъдрост от Бога и правда, и освещение, и изкупление. Така както е писано, който се хвали с Господа, се хвали. Значи ние виждаме, че от Бога сме ние в Христос Исус. И ето защо в Йоанна 15 глава Исус казва, пребъдвайте в мен и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на дървото, така и вие не можете. Пребъдвайте в мен. В моето учение. Виждате ли, брати и сестри, да бъдеш в Христа, това означава да приемеш новорождение. Новорождение и кръщение, Святи Дух, това кръщение, вода не е едно и също. Някои църкви казват, ето, готов ли си, готов съм, кръщават го, вода готова. Не. Ти имаш нужда да приемеш Христос. Ти имаш нужда Христос да дойде да живее вътре в тебе. И тогава ти да минеш през водното кръщение. Водното кръщение не е новорождение. Не трябва да се заблуждаваме. Обаче Библията ни казва, че ако някой е в Христос, ако той е приел Христос, ако Христос е дошъл да живее вътре в тебе, тогава старото премина. Всичко стана ново. Сега, правилно ми е впечатление, сигурно и на вас ви е правило впечатление, защо хора, които приемат Христа, идват на църква, преживяват новорождение, приемат водно кръщение, приемат дори кръщение Святи Дух, приемат освобождение от демони, приемат изцеление и след време се връщат отново назад в стария си живот. Защо? Правилно ли впечатление? Викаш, да, и аз съм бил там. И вижте, особено когато се молим за освобождение, хора преживяват наистина разтърсващи освобождения, драматични освобождения. И ние очакваме, че сега ще тръгнат като снаряди напред. След известно време пак там. Където са били? И ние си мислим, ето сега демоните пак се върнаха. Не е задължително. Еми добре, защо е така? Това искам да ви поговоря малко. Знаете ли, аз разбрах, ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина. Искам да ви кажа, че най-големият ни проблем е нашето минало. Това е най-големият ни проблем, брата и сестри. Вижте, демон ще го изгониш. Миналото не можеш. Не можеш да го изгониш. И ето защо Библията казва, ако някой е в Христос, той е ново създание. Обаче има и старо такова. И ти вървиш с него през цялото време. Много пъти ние мъкнем миналото като една пълна торба с нехубави неща след себе си. Където и да отидем. Представете си един такъв сценарий. Станеш сутринта, седнеш така, деца казва, нали, освежил си са и викаш слава на Бога. 118 псалом, 24 стих казва, това е деня, който Господ е направил или е сътворил. Нека да се радваме в него и да се веселим. И някой ти вика, по-спокойно, да ни ти пусна въздуха. Какво ще се веселиш? И аз се погледни в огледал, на какво прилича. И аз си помни някои неща и започва да ти напомня. Виждате ли, хора, проблема ни е на много от нас. Ние не можем да влезем в Божието присъствие поради миналото. Защото Бог няма да допусне никой в Неговото присъствие, ако той върви със своето минало. Защо мислите Господ Исус Христос, когато нямаше ученици, или по-точно призоваваше ученици, не отиде да ги призове между фарисеите, той ги призова между рибари.
Просто той отиде при тях. Защо? Фарисеите знаеха откъде трябва да дойде Месията. Фарисеите не го приеха. Библията ни казва, че у своите си дойде, но своите му не го приеха. А на уния, които го приеха, да не право. Учениците на Господа Исуса Христа не беха толкова много просветени, за да имат разбирането, да имат знанието, да знаят, нали, за Месията, откъде ще дойде, пък какъв ще бъде, пък как ще бъде. Просто той ги повика, каза: следвайте ме, ще ви направя ловци на човеци, и те го последваха. Разбира се, веднага фарисеевите ученици, Йоановите ученици дойдоха и казват: защо ние постим, пък твоите не постат? Това е причината. И той казва: не могат, казва, сватбарите да постат, докато е с тях младоженец. Но ще дойде ден, в който младоженец ще се отнеме и тогава ще постат. Но сега те не могат да постат. И той му обясни и казва: пришива ли някой парче хубав, здрав плат върху скъсана стара дреха? И налива ли някой прясно ново вино в стари мехове? Няма ли, казва, дрехата да се скъса и да се изхъби кръпката, и няма ли да се спръскат меховете и виното да изтече? Знаете ли какво им казва с други думи? Той каза: момчета, вие сте стари мехове. Вие сте заквасени. Макар и Йоан да ви е вашия учител, вие просто сте заквасени, защото вие заедно с фарисеите, вие сте вещи в закона. Тия моите не са. Тия моите ще приемат новото вино, защото те са нови мехове, а вие сте стари мехове. Много трудно е, брата и сестри, ние да влезем в новото, докато миналото е с нас. Докато ние го влачим със себе си. Много трудно е това нещо. Би казал, дори невъзможно. И ето защо, когато ти искаш да влезеш напред, вижте, тук се казва 118 псалом, това е денят, който Бог е сътворил. Защо? Да се радваме в него. Всеки един нов ден Бог има нови неща за теб. Бог има нови неща за мен. Помните ли какво каза апостол Павел във 2 Коринтияни 4 глава 16 стих? Той казва, че ако и да тлее външния наш човек, вътрешния всеки ден се подновява. И той казва, че не се обезсречава. Защо? Защото не гледат на външните, а гледат на вътрешните, понеже външните са временни, а вътрешните вечни. И ето защо всеки ден има нещо ново за теб. Всеки ден вътрешният човек се подновява. Вътрешният човек всеки един нов ден очаква нови неща. Обаче твоето минало, този стар брадат козел, той постоянно върви с нас и ни пуска въздуха. И виждате ли, тък му решеш да се зарадваш в нещо. Нова възможност се отваря пред тебе. И той вика: спокойно. Не дай много се фърли. И внимавай къде отиваш. И внимавай с какви хора се събираш. Защото помниш ли преди 2 години, така пак започна с един и как те заби ножа в гърба? Така че не дай много се фърли. Бъди внимателен. Знаеш ли какво ти казва твоето минало? Бъди мнителен. И тогава ти започва да се съмняваш. Оле, дали наистина това е нещо? Дали ще успея? В това служение, в тази връзка, дали ще успея? Дали няма да е като предишните връзки? Дали този няма да е като предишния? Дали това нещо, което сега е, няма да е пак нещо да се случи негативно? И вижте, брата и сестри, много хора са загубили, много хора са били разрушени, бъдещето е било унищожено, поради това, че никога те не са се разделили със своето минало. Но това, което Господ ти казва тази вечер е, че ти трябва да оставиш твоето минало в миналото. Нашето минало трябва да бъде за нас просто информация. Бог не иска да го зачертиш на цяло, така че да не си го спомниш, защото няма как да стане това. Обаче Той не иска да ти влияе. Той иска твоето минало да бъде една информация. И както казва апостол Павел в 1 Коринтияни 10 глава, когато той дава пример за бащите на израелтяните, той казва: братя, всичките ни бащи минаха, казва, бяха освободени, от Египет. Минаха през облака и през облака и в морето. Бяха кръстени в Мойсей. Всички, казва, ядаха от манната и пиха от една духовна канара, която ги придружаваше, това беше Христос. Но казва, пак в повечето от тях Бог не благоволи. И накрая той изброи всички грехове. Да не покорствуват за зло, да не са идолопоклонници, да не са роптатели,
Просто даваше примери. 5 гряха сериозни, които извършиха в пустинята. И накрая той казва, всичко това ги постигна за пример и пулка на нас, които живеем в тия последни дни. Кой иска да ни каже? Ние трябва да се поучим от нашето минало, но не да го позволим да формира нашето настояще и да ни формира нашето бъдеще. Добре, как работи миналото? Казваме минало. Как работи миналото? Чрез какво работи миналото? Чрез нашата душа. Ето защо апостол Павел казва спасението на душата. Апостол Петър казва същото нещо. В Филипяни 2 глава Павел казва със страх и трепет да изработваме спасението на душите. Петър казва същото нещо. Казва като новородени младенци, пожелавайте чисто духовно мляко, за да може чрез него да порасте към спасение. Ако сте опитали, че Господ е благ, какво спасение? Спасение на душата. След твоето новорождение душата не е променена. Тя не е спасена. Душата остава същата. И искам да ви кажа, че душата е много повече свързана с миналото, отколкото с настоящето и с бъдещето. Защото в нея са чувствата и емоциите. В нея са преживяванията. Там е интелекта с всички спомени. Там е въображението. И ето защо душата е много по-склонна да гледа назад към миналото, защото има преживявания там. Но не е много по-трудно да гледа напред в бъдещето, защото тя не знае какво ще се случи. И ето защо много пъти, когато преживяваш силна емоция, пример да речем, или нещо се случва, веднага ти го асоциираш с нещо. Душата го прави това нещо, тя го асоциира с нещо друго. И казваш, оли, също както еди кога си. Преживях същото нещо или подобно като тогава. И ето защо, брати и сестри, душата се нуждае от спасение. Обаче ние разбираме, че със страх и трепет трябва кой да изработва спасението? Ние. Кажи, аз съм отговорен за спасението на моята душа. Защото е писано, брати и сестри, вие със страх и трепет изработвате спасението на душите си. Виждате ли, това започва чрез обновяването на нашия ум и чрез контрола на нашите чувства, на нашите намерения, на нашите желания, които свързват с нашата воля. Ние трябва да се учим да ги контролираме. Ще ви кажа защо. Защото нашата душа, тя кореспондира с нашия дух. Обаче знаете ли, когато умът ни не е обновен, когато душата ни не е спасена, тя започва да манипулира нашия дух чрез съвестта. Съвестта може да бъде манипулирана, брата и сестри. Просто може да бъде манипулирана. Ето защо има хора, които имат чиста съвест да вършат грехове. А има други, които за най-малкото нещо и те се притесняват. Вика, това нещо изяжда ма съвестта. Аз си спомням времето преди години, понеже още на времето, когато съм ходил на църква, съм ходил в църква, в която имаше доста по-голяма дисциплина, отколкото в днешните църкви. И дори там първоначално си спомням, като дете не позволяваха да сядат мъже и жени на една редица, а имаше мъже, които си сядаха отделно, жени отделно, само семействата имаха право да сядат заедно. И малко по малко това започна да се промени, обаче имаше много хора, които ходиха с кърпи, с забратки. Защо? Защото те вярват, че това, което е записано в 1 Коринти 11 глава, важи за всички жени. Всички жени трябва да ходят с забратки. И там апостол Павел казва, че жената трябва да се покрива заради кой? Ангелите. Ангелите да не би да не знаят кой какъв е и викат, тази са забратка, тази женина. Та не са забратка, може да я задяваме. Не, в никакъв случай, просто това е глупаво. Библията ни казва, брати и сестри, че ние трябва наистина да имаме дисциплина в нашия живот и ние трябва да зачитаме йерархията и властта. Там не случайно е казано кой на кого е глава и как трябва да се подчинява. Но сега това не е тема за разискване. Само искам да ви кажа как имаше такива сестрички, които дойде време, в което започнаха да разбират. Особено когато сме се събирали на такива събрания, освободителни служби и така. Дойде някаква сестричка с кърпа. Вика, извинявам се много, може ли да си остана с кърпата, бе? Защото вика, като я свала, вика и така, съвестта ми. Не съм спокойна. Да, разбира се, служи си кърпичка, няма никакъв проблем. Значи, виждате ли, нейната съвест е била обработена, че ако нямаш кърпа, си в грях. Имаше и други хора, които, аз си спомням църква, в която ходих, имаше зад печката един лихен, миеха си гнозети.
Всеки път, когато има Господна трапеза, си миеха нозете. И сега дори има такива църкви, които си мият нозете. Нали? Защо? Защото Господ Исус Христос, видите ли, на последната пасхална вечеря ми изми нозете. И той каза, аз Господ и Спасител, нали, и Учител, ви измих нозете и вие трябва да правите също. И хората го изпълняват това нещо. Да, обаче и до ден днешен има хора да викат, то нямаме ми нозете. Не, в никакъв случай. Защото не мога да го гледам. И тогава какво миш? Какви сте работи тогава? Виждате ли как се влиза в религия и в традиция? Искам да кажа как съвестта се нагажда. И апостол Павел казва, че съвестта може да пригори, че съвестта може да бъде слаба. Слаба съвест. Обаче тя може да бъде и чиста съвест. И ето защо, брати и сестри, душата има много важна роля. Затова нашето минало да ни влиза в нашето настояще и да ни формира нашето бъдеще. И ние трябва да обърнем сериозно внимание върху спасението на нашата душа. Сериозно внимание. Всички знаем, има такива образи в Стария Завет, така наречени герои, които ни харесват, защото още от деца, тези, които са от по-дълги години в църква, са ги учили още в детското там, нали, неделно училище, както Давид и Голиат, както Йосиф, както Даниил, рова на лъвовете. Става въпрос за Йосиф. Знаем, вярвам всичките историята на Йосиф. И знаем, че Йосиф беше любим син на баща си. Той беше единствен, нали, първороден беше от Рахил, тя после почина, раждайки Вениамин, втория син. И той беше много близък с баща си, баща му беше му направил шарена дрежка и така нататък, и беше намислил да го направи един ден, нали, да му даде първородство, глава на племето. Добре, ама братята го намразиха. И знаете, историята се няма да отивам в подробности, времето напредва. Братята го намразиха и решиха, че трябва да го елиминират. И ето защо, знаете как те го продадаха най-напред, нали, обявиха го за мъртъв. Баща им беше много разстроен, за много дълго време го жалеше. И Йосиф попадна в Египет. И там трябваше, вижте, той бил на 17 години, когато беше продаден като роб. А на 30 годишна възраст той станат съвнат панях. 13 години той трябваше да мине през ада на земята. Защо? Как мислите защо? Това беше причината. По същия начин Давид беше на 17 години, когато го помазах. А на 30 години се възцари в Хеврон. 13 години бягаше от Саул. Беше немил, недраг. Накрая избяга в филистимската страна. Защо? Аз съм сигурен, че Йосиф не беше перфектен първите години. И аз съм сигурен, че той много пъти се е напомнял. И се е спомнял за това, което му направиха братите. И аз съм сигурен, че е задал много пъти въпроси на Бога. Не пише. Обаче, знаете ли, в 106 псалом се казва, че Божието Слово го изпитваше, когато душата му беше притисната от желязото. Трябваше да дойде един момент в неговия живот, когато той трябваше да се раздели със своето минало. Трябва да дойде един момент и в твой, и в мой живот, когато ние трябва да се разделим с нашето минало. Това, което ние сме преживяли, дори възходи да било, или падения, това, което ние сме преживяли, всички тези неща, през които ние сме преминали, брата и сестри, трябва да дойде един момент, в който страницата на нашия минал живот трябва да бъде затворена. Защото Бог има нещо ново за тебе. И ние може да го повтаряме всеки един път. Бог има нещо ново, Бог има нещо ново. И никога да не видиш това ново. И никога да не влезеш в него. Защо? Защото Бог не иска твоето минало да формира това ново нещо. Той не иска ти да го вкарваш в твоето настояще и в твоето бъдеще. Защото виждате ли, децата, те затова са така доверчиви, затова толкова бързо прощават, затова така бързо обичат. Защо? Защото те нямат минало. Те нямат минало. Те просто нямат спомени да бъдат лъгани, че някой ги е измамил, че някой ме забил нож в гърба, че някой ме подлял вода, както ние казваме. Те нямат такива спомени. И ето защо много бързо вярват. И много бързо са отворени. Ако кажеш на детенци, знаеш ли какво съм ти приготвил? Какво? Нещо много хубаво. Искам го, дай ми го.
съм го скрил. Моля, искам да го видя. Аз съм говорил на малки дечица. Викаме им едно пиленце. Къде е? Викаме тук. Дай да го видя. Ма молите си, ми дърпа ръката да ми отвори. Викам, не, няма да ти. Молите се, дай ми. Отворя. Сега всеки един голям човек ще каже, пиленцето е тука, не тука. Брънка ти в главата, бръмбър, не пиленци. Защо? Защото ние казваме, този човек лъжи. Обаче детето вярва. И когато Бог ти казва така, аз имам един прекрасен живот за теб. Ти трябва да кажеш, слава на Бога. Искам го, вярвам го. И той казва сега, кажи на планината, вдигни си и хвърли си в морето. И тя ще послуша. И ти слава на Бога. А ние много пъти помръкваме като богатия младеж и си отиваме, защото ние не вярваме, че можем да преместваме планини. Моля да изключите телефоните си. Помолихме в самото начало. Не е добре да смущават събранието. Така че виждате ли, брати и сестри, колко е важно това нещо? Просто да се раздели човек със своето минало и да не му позволи да му пречи. И аз съм сигурен, че всеки един от вас в момента, докато говорим, се сеща за неща в своя живот. Неща, които са ти пречили винаги, не можеш да се довериш, не можеш да се зарадваш, не можеш да си отпуснеш, че наистина нещо добро ще ти се случи. Защо? Защото имаш горчив опит. Имаш горчив опит. Обаче, вижте, обикновено този, който ни говори ни Антони, това е старият човек. Казваше, да ни е душата, ни обновени ум. Това е старият човек. Той има тези горчиви опитности. Обаче новият човек, който е в Христос, той има други опитности. И ето защо, брати и сестри, аз съм убеден, че всеки един от нас, тук стоящи, може да си тръгне променен от този лагер. Ако ние се умеем да се разделим с миналото си. Ако ние се умеем наистина да запретим на нашето минало. Вижте, ще ви кажа нещо, може да кажеш, но много трудно. Сега, аз имам една съпруга. Нямам повече и нямам желание за повече, нали? Искам да кажа, че това е мой избор преди 39 години. Тази година правим 39 години брак. И никога не съм си мислил за друг избор. И това е мой избор за цял живот. Сега, имал ли съм възможности като по-млад да харесвам и други жени? Да. Имал съм много такива възможности. И тайничко да си пожелавам и други жени. Дали тя имала възможност да си пожелава други мъже? Да, със сигурност. Дори не съм я разпитвал дали го е правила. По-лошо казах. Искам да ви кажа, че ние имаме избор и ние сме запретили на нашия ум и ние сме запретили на нашата душа да фантазира. Днес, докато размишлявах върху Словото, на няколко пъти си заповядвах на ума. Защото вижда как ума ми се отвлича в дадена посока. И аз го връщах обратно. Смъмрах този, който стои зад тези мисли и се връща към обратно. Искам да ви кажа, че ние можем да контролираме ума си. Искам да кажа, че ние можем да контролираме волята си. Искам да кажа, че ние можем да контролираме желанията си, чувствата си, емоциите си. Ние можем да ги контролираме. И поради тази причина ние можем да заповядаме нашето минало да ни идва в нашето настояще и да ни отиде в нашето бъдеще. Това е истина. И ето защо, брата и сестри, трябва да не бъдем заблудени, да не бъдем излъгани. Ами не мога да се отърва от миналото. Можеш. Ти трябва да вземеш решение. Аз трябва да взема решение. И никога да не забравям и да си го напомням много често, че аз съм в Христос и аз съм ново създание. И старото премина и всичко стана ново. Всичко старо премина. То повече няма власт в моя живот. То повече няма да има право в моя живот. То е минало. Страницата е затворена. То ще остане само като една информация в моя ум. А и при нужда, като много добър урок, за да не повтарям старите грешки. Но няма да му позволя да ми формира мисленето за настоящето. Няма да му позволя да формира мисленето ми за моето бъдеще, за моите очаквания. Защото обикновено, когато човек не е добре и той отиде на лекар и лекарът ти каже една недобра диагноза, да не каже най-страшната според някой. Тогава какви са твоите мисли? А пък ако на някой му каже най-страшната диагноза, защото за нас най-страшната е смърт. И ти казва, не ти остават повече от 2 месеца, или 3 месеца, или 5 месеца, или 2 седмици.
И тогава какво правим ние? Ние се приготвяме за смърт. Ние се приготвяме за погребение, за ковчези. Почваме да мислим сега, нали, кой ще дойде, кой няма да дойде, как ще да изпращат. Разбирате ли, почваме да мислим. Защо ние позволяваме на това да формира нашето бъдеще? Като в същото време Господ е казал, че Той знае мислите, които мисли за нас. Те са мисли за живот. Те не са мисли за смърт. Той каза, за да ви дам бъдеще и надежда. Ако Господ казва, че Той мисли за доброто, за живота, за нас, за бъдещето, ако Той е казал, че всичките ни нужди са задоволени, ако Той казва, че всичко, от което ние се нуждаем, което е потребно за живота и благочестие, Той ни го подари, тогава ние трябва ли да мислим това, което някой човек ни е казал? Ние трябва ли да пренесем това, което сме чувствали в миналото, защото може би ти си чувствал болката до вчера или си е чувствал до преди 20 минути болката, а може още да я чувстваш сега. И ти да казваш, тя ще ме боли и утре, ще ме боли и други ден, ще ме боли и следващата седмица и какво ще правя, не знам. Бог казва, аз имам нещо ново за теб. Какво е, Господи? Аз съм ти дал живота. Аз съм ти дал изцеление. О, Господи, моля да се изцелиме. Помните ли какво казаха? Какво каза самарянката на кладеница? Господине, давай ми тази вода. Защото той казва, ако би знала кой е това, който говори с тебе, ти би поискала от него и той би ти дал текуща, жива вода. О, Господине, дай ми от тази вода да ни дохождам тук. Той каза, жено, иди повикай мъжа си. Няма мъж. 5 мъже си водил и той, който сега водиш, не ти е мъж, това право си казал. О, Господине, виждам, че ти си пророк. Веднага смени темата. Но преди това му вика, как ти, който си юдеен, искаш вода от мен, когато съм самарянка? Защото юдеите не се сношат с самаряните. Тя не беше спокойна, защото тя живееше в миналото. Защото тя знаеше всичките сблъсъци, всичките обиди, всичките негативни неща, които бяха се случили между юдеи и самаряни. Тя беше ги слушала за дълго време. И това беше пропило вътре в нея. И ето защо тя не можа да се отпусне пред Исус. Ами вика, Господине, как така ти, който си юдеен, искаш от мен вода? Това е невъзможно. Той вика, напротив, ето възможно е. Еми откъде ще вземеш водата? Кладеница е дълбок, почерпало нямаш. Той каза, водата, която аз ще дам, тя ще стане в теб извор на жива вода. Виждате ли, брата и сестри, Господ Исус трябваше да мине оттам. Това много ме докосна, когато започнах да чета един ден Йоанна 4 глава. Казва си, че Исус от Юдея пак отиваше в Галилея, но трябваше да мине през Самария. Точно така пише, трябваше да мине. И аз си задах въпроса, а защо? Причината беше тази жена. Виждате ли, Господ Исус Христос е знаел, че на този лагер ти ще дойдеш. И той реши, че трябва да мине от тук. Защото ти си тук, за да имате среща. Виждате ли какво нещо е? И може би ти си дошъл с очакване, а може би не си дошъл с голямо очакване. Защото вече 13 години ние се събираме. И някои от вас са повече от 7-8 години. И те може би си предполагат, че ще бъде като миналата година. Може би като по-миналата. Дано да е като по-миналата или като миналата беше страхотно. Не. Има нещо ново, което Господ е приготвил. Нещо, което никога не си виждал до сега. Нещо, което не си чувал до сега. Защото Исус не идва със стари дарове. Той прави нещо ново. И Той не носи някакви подаръци, а Той идва да промени тебе. Защото, вижте, брата и сестри, ще ви кажа, в момента, в който ти си промениш, всичко ще бъде различно. Ти ще започнеш да виждаш света по нов начин. Ти ще започнеш да виждаш хората по нов начин. Ти ще започнеш да гледаш на себе си по нов начин. Няма повече да заставаш пред огледалото и да викаш, не мога да се понасям, тази гуша като гледам, идваме и тук тя паласки, не мога да се гледам. Обаче ще застанеш пред огледалото и кажеш, Божието творение е невероятно. Господи, благодаря ти. Аз мога да стоя прав. Аз мога да ходя, да пея, да говоря, да се радвам, да работя. Боже, благодаря ти. Преди виждаш само гушите и паласките.
И преди виждаш само как ти си с 20 годишната кола, хората с новите коли пак дойдоха тук. Я да видя това, сега с това кола е дошла тази година. Разбирате ли? Ей, не се спряха, бе. Откъде тия пари, бе? Откъде тия пари, бе? Аз съм дошъл да се моля на Господа да направи чудо. Като се върна в гаража да има нов Нисан. Господи, ти си казвал да не те изпитвам, а ще изпитам този път, защото тия не знам как те изпитват, всяка година с нови коли идват. Аз искам и аз едно чудо от тебе. И Господ ти казва, ти си най-голямото чудо, нямаш нужда от такова. Ти си чудо на чудесата. Всички да се чудят с тебе. Вижте, брата и сестри, смеем се, обаче, знаете ли колко пъти изпадаме в такива комични състояния, защото ние не осъзнаваме какво се случва с нас. Ние просто не осъзнаваме. Обаче всичко това го прави нашето минало, защото постоянно ни тънтоли на главата, постоянно ни напомня какво е било миналата година, какво е било преди няколко дена и какво най-вероятно ще бъде днес или утре и други ден. Но ви казвам, идвай с очакване. Не дей казвай сега, аз знам какво ще се случи. Обаче кажи, Боже, благодаря ти, защото това, което ще се случи, не съм го преживял до сега, не съм го видял. Аз вярвам, че аз ще бъда променен. Аз ще излеза съвсем различен от тук. Аз ще бъда нов, когато слизам. Слава да бъде на Бога! Това е нещото, брата и сестри, към което Бог ни призовава. Това е да бъдеш като децата. Исус каза, ако не станете като децата, никога няма да влезете в небесното царство. Един ден четях за пореден път тези стихове и така се оплаших, защото изведнъж аз виждам, че ако не станем като децата, няма да влезем в царството. Разбирате ли? Това означава няма да спасиш. Аз до тогава съм си мислял, ако не станете като децата, няма да влезете в смисъл, няма да имате това, няма да имате отва. В един момент викам, няма да влеза в царството. Означава, че аз няма да бъда с Господа. О, ми Господи, как да стана като децата? Остави миналото си. Затвори страницата. Ето аз правя нещо ново. Няма ли да внимаваш в него? Това слово ни го даде Господ по-миналата година. Вижте, брати и сестри, Исаия 43 глава. Ето аз правя нещо ново. И аз съм убеден, че Святия Дух е тук на това място, за да направи нещо ново. Да направи трансформация в твоя живот. Бог не иска да си същия. Той не иска да се върнеш надолу с същите проблеми, същите болешки, същите обстоятелства. Той иска да се върнеш освежен. И той иска да се върнеш решен, че няма да живееш повече по начина, по който си живел. Че няма да позволиш повече на миналото да формира твоето настояще. Но ти ще живееш с неговите обещания. Защото той плати за тях със собствената си кръв. И той ти ги подари. И затова, който е в Христос, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Слава да бъде на Бог. Алелуя! Сега ще се помолим с една молитва. И в тази молитва, може да се изправите, се поразкръщи малко. Нали? Все пак бяха седяни. Сега ще се молим с тази молитва. Да, слава на Бога. Има съпротива, а? Ще оставяме миналото и не така рита. Защото като оставиш миналото, той ще остане в миналото. Разбирате ли? А той иска да е винаги актуален. Ама няма да е актуален. Айде да се молим. Кажи, Небесен Татко, благодаря ти в името на Исус, моя Господ и Спасител, за вечния живот, който си ми дал и който аз приех, приемайки Твоя Син. Господи Исусе, благодаря Ти за пролятата кръв, за жертвата на Голгота, за това, че Ти каза, свърши се. И аз приех това изкупление. И сега Те моля, благослови ме, Господи. Аз искам да живея с Тебе. Както сега, в настоящето, така и в бъдещето. И аз решавам
Оставям моето минало. Разделям се с него. Отхвърлям го. И аз заявявам и прокламирам: минало, ти повече няма да влияеш на моя живот. Аз не съм съгласен да слушам твоя глас. Аз не желая да приемам твоите думи. Аз отхвърлям всяко негативно преживяване и всяко действие, което ми напомня за това. Аз ги отхвърлям и аз изповядвам: аз живея сега. Христос живее в мен. Божият дух живее в мен. Аз съм ново създание в Христос Исус. Старото премина. Всичко стана ново. За мен има нов живот. За мен има бъдеще и надежда. За мен има успех. Има пробив във всяка област на живота ми. И аз съпротивявам на всеки демон, който протяга своята ръка от миналото и се опитва да ме задържи там. Аз отхвърлям всеки глас от миналото, който ми нашепва, че аз няма да се променя, че нищо в моя живот няма да се промени, че моето настояще ще бъде като моето минало и моето бъдеще няма да бъде по-добро. Аз отхвърлям тези гласове, отхвърлям тези думи, разрушавам ги, разчупам ги. Всяко проклятие в моя живот аз го разчупам в името на Исус. Всяко самонанесено проклятие, думи, които аз съм изговорил и съм проклял живота си, аз се отричам от тях и аз ги разрушавам. Всяко чародейство да бъде разчупено, всяко магьосничество да бъде разрушено, всяка окултна практика в моя род и срещу мен, направено от магьосници, да бъде разрушена, да бъде разчупена. В името на Исус разрушавам всеки сатанински олтар. В името на Исус Божиите светкавици да ударят тия олтари и да ги разцепят, да ги разрушат. Всеки демоничен олтар в небесни места срещу живота ми да бъде разрушен. Всеки демоничен олтар на тази земя, на който се принасят жертви срещу живота ми, да бъде разрушен в мощното име на Исус. Господ Исус е моят Господ. Той ми е дал живот. Той ми е дал бъдеще и надежда. Аз пътувам към вечността и аз живея в радост. Аз живея в мир. Аз живея в любов. Аз съм пълен със щастие. Нищо няма да ме повреди. Писано е в Божието Слово. Всяко Божие обещание в моя живот е да и амин. Благодаря ти, Господи Исусе, за свободата, която си ми дал. За свободата, която сега ми даваш. За освобождението, което е върху мен. От моето минало. И от всяко негативно нещо, което като сянка ме следва. Точно сега аз го отсичам в името на Исус. То се отива и никога повече няма да се върне в живота ми. В мощното име на Исус. Благодаря ти, Исусе. Цялата слава е за тебе. Амин и амин. Алелуя. Алелуя. Благодаря ти, Исус. Алелуя. Слава, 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 слава. Слава на Господа. Аз вярвам, че започваме добре и ще завършим още по-добре. Така че аз вярвам, че всяко едно следващо събрание Святия Дух ще надгражда в нас Словото и вярвам, че вярата ни ще се надига все повече и повече и ние ще бъдем готови, докато се проповяда, да получаваме отговори на нашите нужди, на нашите молитви, да получаваме изцеление, дори освобождение. Амин.
Бог да ви благослови. Сега имайте добра вечер. Починете си добре, утре сутринта в 7 сме тук на молитва. Бог да бъде всички вас.